Мога ли да възбудя вашия интерес по един належащ въпрос? Защо има балончета в аерошоколада Елзет? Когато шоколадът е в контакт с човешкото тяло, то е подложен на интензивен процес на топене. Малките балончета в Елзет стимулират той да се топи много по-бързо от обикновения шоколад. А така удоволствието е още по-голямо. Ако е шоколад, защо да не е аеро? Елзет – шоколад с атмосфера –